Каква разликата между тези шишове, тези и тези? Тези шишове на 75 санта, 12 мм ширината на стоманата, 3 мм дебелината на стоманата. С дървена дръжка, има защита от огъня. Също тези шишове, те стават повечето за люля кебабчета. Значи 68 санта дължината с дървена дръжка, 2 санта ширината на стомана и 3 мм дебелината на стомана нераздовейка. И тези професионални шишчета също 2 санта ширината, обаче без дървена дръжка, 65 санта дължината и доста също идеално стават за кебабчета. Също от стомана нераздовейка можете да правите вашите шишчета или кебабчета. Всички въпроси за шишови и т.н. по телефон, който ще оставя отдолу или на сайта kovachgroup.com. Айде!